на едно свято място Добруджа, благодарение на майстра Константина Петкова. Не знаех къде идвам и съм наистина много развълнуван да видя тук. Сигурно ме земляци, като гледам. Добруджа. Аз съм от Добруджа. Аз съм от Утраканската Добруджа там. А и с мен са едни от най-добрите музиканти на своите инструменти на България. На Пътували се в Източа, със световна слава, познават ги много наши колеги музиканти от цял свят. Те опеят гадулка от Старата Добруджа. За него мога да кажа няколко думи. В момента работи в Българското национално радио, в Оркестъра за народна музика. Участва в много проекти, включително и в този момент е в Крилото. Има свои, композира. Един от водещите аранжори, композитори в момента за България. Много се занимава с певици, певци, прави им прекрасни аранжименти и ги прави да бъдат съвременно звучащи и много известни. Какво друго? Познавам го от 10 годишен. Тук да, искам да спомена, тук са и мои учители, които съм преподавали 70-те години в Косово. Данчо Великов и Елка Великова. Те е учил в Скотно, в Академията в Пловдив, но сега е скоро и преподавател в Академията в Пловдив, който иска да учи гадулка. Има прекрасен учител, преподавател в Пловдив. Пейо може да им каже всички тайни. Християн Цвъртков е свързан и той се е скотил музикалното училище. Неговите родители са също свързани с музикалното училище. Баща му беше колега на Данчо Великов в това време, когато учи. А майка му не беше съученичка в А-клас, бяхме. И за първи път свирихме, че те живеят в Севлиево, не? Или в Габрово. Габрово, да, ми преподават и в Севлиево. И когато имахме концерт в Габрово, те бяха дошли за първи път да слушат Християн Цвъртков заедно с нашата група. И благодарих им, че са родили такъв прекрасен син и са го отгледали, за да може да свири с мен. Но той, и той има интересна география. Минал е всички степени на обучението за българска народна музика. Занимава се с джаз, също с поп-музика, свири той в различни групи, записвам. Свири в момента в ансамбъл Филип Кутев. Ако ходите в програма, да гледате тяхната прекрасна програма, може да го слушате. Друго какво? С него, да, за голямо мое щастие и радост, бяхме заедно на Антарктида. По-късно ще ви свирим нещо, което видихме на пингвините. Дори като се обличахме, се шегувах с тях. Напоследък много се говори, че аз вече не свиря на хора, свиря на животни. Аз викам, сигурно е, защото животните не завиждат. И така някакси по-искрено приемат талантите на музикантите. Винаги забелязват. Да, приятно слушане. Това, което изсвирихме, се нарича бавна мелодия и старозагорска разпоминка.
А сега ще свирим една китка. Да, както забелязахте, представите ме и като инструменталист и певец. Ще опитам да ви спея нещо под този орех.